Ето хора! Здравейте! Секунда само! Насреща! Айде, стига! Бъди спокойно! Айде бе, бабе, моличка! Бъди спокойно! Направи кълбо! Направи кълбо! Айде! Виждате ли? Учим го! Номера па! Дай лапа! Стани бе! Ставай! Не го бий толкова да е! Дай лапа! Браво! Браво, бабе! Вие да не сте търговци на Вино, чух! Вино! Вино! Сядай бе! Вино! Не го биях много. Гали го! Не го галя. Но той обича. Да, Чакай. Ей, сега ще покажа, ама да видиш кой обича. Кажи, че обичаш да те бият. Харесва ти, нали? Кажи, че обичаш да те бият. Не! Казвай! Кажи, че обичаш! Казвай! Стига да стоете го малки. Днеска не е в настроение Днеска не е в нещо. настроение. Разбира се, мога да питам защо е вързан? Що те не послушам? Малко... Пакости прави. Не го слуша глас. Абе, Искаш беше я. си наред, ама... Искаше да се къпи по едно време. Такива глупости няма. Да, розовото му харесвало. И сега го тренираме. Дресираме го. Ще го ходим на турнира. Там да забавлява хората. Да. Да, дай вино. Вино имаме вино. Дайте ли? Имате ми, дайте да. Какво Ние- го криете? Искате ли? Ще ви го дадем. Не. Чакай, ще ви го Чакай ви играеш. Чакай ви. Ще ви го отвържа да се поиграе. Знаете, чакай ви. Вино! Абе! Вино! Таритна. Така е. Ти да ще можеш да видиш кой кого. Не може да му стане. Може да му бъде полезно. Айде. Айде да покажем на хората. Може да ти да помогнеш. Ани го така. Не огромно зало, защото той имаше вино. А то може да ни помогне за да се измислим. Той така самиятел се беше оплел. Вижте детето по-хубаво, послушно, може много неща. Сам внимай не го изпуснеш. Ма то не е опасно. Абе. И пак не ще трябва да го съживявам. И Ставай, иначе ставай. омръзнаме. Ставай, бе. Букук. Ставай. Виж добрия човечец. При тебе е дошъл. Стига. Виж, погали го. Виж каква хубава коза. Да, наистина, много хубава козинка има. Михме го миналата година. Сега ще ви донесем вино. Като се роди го О, виж. вино! Ето, чай ще ви го подарим това. Даже знак на добра воля. Вземи. На. Ето, да си го ползваш. За здраве. За здраве да си го ползваш, да знаеш, принципно не яде хора. Много, не яде. Не яде много Ма хора. ти си клощав, няма да хареса. Да, няма хора. Ей, Бочо Коло Ковачев, познавате ли го? Той е с нас, сега го Той търсим. толкова си Търсите, баща, добре, значи ако го намерите, от него. можете да го пратите насам, в никакъв случай няма да го изядем. В Наистина. никакъв случай Мисъл, няма ние да ще го изядем. ядем кебабчета и кифтета с него. Да, От него. Не, с Него. него. А, с него. с него в каймата. Да. Кой няма да Не си. Да не ви баре. трябва да сложи. Не, ти трябва да